Пловдив посрещни мачове на волейболния национален отбор. Какво очакваш от залата и от публиката? Надявам се залата да е пълна. Наистина това е едно прекрасно съоръжение, което целият град заслужаваше да има. Знаете, в Пловдив, освен женския отбор на Марица, другите мъжкото направление не е в добро състояние. Но както виждате, има доста хора, които обичат волейбола и се надявам залата да е пълна и да може да се зарадва тези фенове. Предстои ви европейско първенство. Как върви подготовката? Подготовката сега върви нормално. Разбира се, тежки са тренировки, но това е в рамките на нормалното. За сега няма контузии на състезатели, което също е много важно. И се надявам да се подготвим добре и да се представим по най-добрия начин. 2015 беше много успешна за пловдивския волейбол. Дубъл за Марица, половин дозина национали във всички гарнитури. Очакваш ли, че вече ще се възвръща позициите, които имаше преди? Да се надяваме. Не може такъв град като Пловдив да остане без волейбол. И лека по лека, според мен, традициите се възвърнат. Защото Пловдив е раждала и според мен ще продължава да ражда големи спортисти. Не само волейбол, но и в футбола, баскетбол и в другите индивидуални спортове. Което бъдеще, какво е? Останеш ли в Марек или ще преминеш чужбина? Да, за сега останам в Марек, защото нямах сериозни оферти. Продължавам да играя за Марек и времето ще покаже дали ще излезвам в чужбина.